Здравейте, казвам се Ивалина Кънева и съм от Карнобат. Преди почти 2 години свързах с Джавидан и доктор Хасан да дойда да си направя бариатрична операция. Бяха ми препоръчани от една приятелка от Велико Търново, която 2 месеца преди мен при същия доктор се беше оперирала, беше доволна и след това, като видях при нея резултата, който беше постигнала за 2 месеца, без да се колебая, се свързах с преводачката. Направих си операцията декември месец 2022 година. Почти 2-годишен период. Успях да постигна резултатите. Това е както изглеждам в момента. Почти 40 кг съм свалила и 2 година успявам да поддържам. В момента отново сме в тази болница в Истанбул. Пак сме тук, защото съм довела моя съпруг и той да се оперира. При положение, че след като видя при мен какво съм постигнала и какви бяха резултатите, без колебание каза: и аз искам да изглеждам по този начин, по който всеки човек иска да е слаб, иска да се чувства добре в собствената си кожа. Заради това сме тук, за което отново благодаря. Искам да изкажа огромни благодарности за екипа, за обслужването. Едно огромно благодаря.